Здравейте, приятели! Изберете една карта от 1 до 3. Тя ще отговори на въпроса ви. Ще получите ли изненада за рождения си ден? За всички, които избраха вариант една карта книга. Послание. Картата книга говори за тайна или нещо, което все още е скрито. Тълкуване. Има голяма вероятност да има изненада, но тя е внимателно пазена. Някой може да планира нещо тайно, подарък, събитие или жест. Възможно е изненадата да е интелектуална или свързана с обучение, книга, курс, пътуване с ново преживяване. Енергията тук е «ще разбереш в последния момент». За всички, които избраха вариант 2 карта градина. Послание. Картата градина символизира събиране, социален живот и празненства. Тълкуване. Да, възможна е изненада, но по-скоро под формата на среща или празненство. Може да има парти, излизане или събиране с приятели. Някой може да организира изненада на публично място, ресторант, парк или заведение. Енергията тук е празник с хора. За всички, които избраха вариант 3 карта куче. Послание. Картата куче е символ на лоялност, приятелство и доверен човек. Тълкуване. Ако има изненада, тя вероятно ще бъде от близък приятел. Може да е малък, но много искрен жест. Тази карта говори за истинска грижа, а не задължително за голямо събитие. Енергията тук е някой близък мисли за теб.